Та-да-дам там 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 та-дам там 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 та-дам там там. Днес ще ви представим. Двама идиоти в пустошта, не един, не два. Двама. 2,5 идиоти в пустошта. Днес ще ви покажем истинско оцеляване, макар че той не носи никаква раница. Никаква раница. Погледнете кой целия. Аз носа. Погледнете ми раницата. Погледнете ми цялата ми раница. Аз носа. Всичко носа. Така, сега ще оцеляваме. Само двамата. Колегата първо ще покаже някои методи за оцеляване. Погледнете го. Той постоянно казва тихо, защото се притеснява от минаващите животни. Така, сега ще покажем как се оцелява в град, в който има всичко, но ние ще оцеляваме по най-гадния начин. Погледнете, взимаме един много функционален молив, изяждаме бълхите от него, чупим го на две и режем го и пак го ядем, за салата ще стане и за разпалки. Погледнете как го чупиме, как го ядеме, погледнете. Той не го яде, но го чупи само. Чупи го, не знам и аз защо го прави, но го чупи, погледнете как го чупи. Стига си, колега! Ако нямате дъжд. Става за дъжд. Ето в тази велика гора. Погледнете, велика е. Има само 3 дървета, но между другото е велика. Ето какво намира сега колегата, какво намира. Погледнете, да, ще палиме огън. Нямаме продукти, но той пали от някаква съчка, която няма да стане. Все пак е влажно е, но няма да стане. По принцип имаме кибрид в раницата, но той иска да запали по най-трудния метод. Погледнете, това е оцеляването на предела. Ето, какво сега? Колега, нека и аз да покажа нещо. Погледнете този камък, погледнете го, този камък. Това е за ядене, вижте, има мравки по него. Да, има мравки, това са въглехидрати. Мравките ми ядат камъка. Така, ето. Да. Сега, аз ще ви покажа един много интересен метод. Следим колен. Един много интересен метод. Погледнете тази гъба. Поглеждате я ли тази гъба? Тя е уникална гъба. Гъба като гъби, но няма да ни трябва тази гъба. Ще ни трябва някакси по-голяма гъба. Ето тази гъба. Погледнете каква е тази гъба. Погледнете я сега как я изкореняваме. Взимаме гъбата, погледнете. Тя да знаете, че е отровна, това колега. Това е наистина, да, отровна е. Вие ще се отровите. Отровите, но поне ще умрете щастливи. Тъй като сте в гората и ядете нещо, поне ще ядете сити. Така, сега, какво ще стане? Сега, минаваме по край горищата. Погледнете какви горища. Много трудно се ходи. Погледнете, чак потъват. Колената потъват във всичко потъват колената. Погледнете, мачкаме всичко. Хубаво е да имате секира. Ние имаме, но не използваме. Да, имаме, но няма да използваме. Да, имаме и микроволнова, имаме и телефон, но не се обаждаме. Ние сега ще направим един надпис SOS. Погледнете. Сега един надпис SOS. Както е гъбата, режем гъбата, нали? Виждате ли как я режехме? Виждате ли? Това е гъбата. Ето е гъбата. Сега, това е много откриваем надпис SOS. Пишете го точно в средата на гората. Пишете SOS. Точно да ви свърши гъбата. Погледнете, виждате ли как се откроява? Виждате ли? Никой няма да го пропусне. Сега ще продължим да се мотаем. Погледнете какви поля. Това е много важно нещо. Сега, тук, може да се ориентираме. То няма слънце, то е облачно, но ще размислим нещо. Виждате ли? Там е дървета там е дърво. Там е бокулчиската. Там има път. Колега, открихме път. Той е бил само на 5 метра от нас. Колега, това е най-щастливия ни ден. Погледнете колегата, чак плаче от радост. Хайде сега. Отиваме към пътя. На пътя има мравка. Не, това е сериозно предизвикателство. Не сме срещали. Колегата сега какво ли ще направи? Това е магия, отваряй. Да, и самета. Нагоре! Да! Навали! Колегата кърши клони, сякаш никога не е виждал клони. Бие ги! Маймунджулък! Това е маймунджулък, колега, запри малко, че резолюцията се обърка. Така, готово. Какво прави колегата? Намерихме път! Цивилизация, колега! Откриха ни SOS кода. Погледнете го как ще го изядем. Той е съкнал този оклик. Колегата сега какво ли ще направи? Колегата изпива охлюва. Изпива го. И аз мога да го метна отзад, колега. Но това правиме ние. Това са двама идиоти в пустоща, имат всичко в раницата, но не го използват.
Ето, той ходи, колегата ходи колегата. И аз съм запътян. Хода както никога до сега. Хода напред. Какво намери колегата? Колега. Не съм доволен да се чуя. Не съм доволен. Убихме, но няма да го изядем. Няма, ние ще умрем от глад. По принцип имаме лазания в раницата, имаме всичко. Имахме даже фаджоли, имахме всичко. Да, даже ни следи един хеликоптер горе. Да, той ни следи. Да. В раницата имаме радиостанция, която предава направо на живо от Съединените щати. Ние имаме всичко в раницата. Но не го използваме. Оцеляваме в най-цивилизования град, в най-многолюдният град. Но се правиме се. Това сме ние. Това е. Гледайте следващия епизод, когато... Това сме ние.